Здравейте! Сега ще ви покажа как можете да си закупите онлайн билет от сайта на Ardator. За да закупите онлайн билет, първо трябва да имате регистрация. Регистрация може да направите от бутона регистрация. След като го изберете, трябва да попълните вашите данни, като електронна поща, парола за вход, вашите имена и мобилен телефон, който може да бъде използван на по-късен етап за връзка с вас при проблем съответно с автобуса. След като направите вашата регистрация, можем да отидем на начало и съответно да изберем откъде до къде желаем да закупим билет. Например, от София до Атина. От падащите менюта можем да изберем желаната дестинация. След като изберем откъде до къде желаем да закупим билет, трябва да изберем и датата, на която желаем да пътуваме. След като изберем и датата, необходимо да щракнем на бутончето Търси и системата ще ни визуализира наличните курсове за избрания ден. Съответно ще ни даде информация и за цената на онлайн билета, който ползваме след отстъпката. След като изберем курса, щракваме на бутончето Купи. Ако не сме влезнали в системата, то сега можем да попълним нашето потребителско име и парола. След като ги попълним, съответно системата ще ни визуализира скицата на автобуса и съответно тук можем да изберем местото, на което желаем да закупим билет. След като изберем местото, трябва да изберем или местата, ако желаем да изберем повече от едно место, трябва да попълним данните за пътника. След като попълним данните за пътника, можем да изберем и типа на билета, който желаем да закупим. Съответно нормален, само в едната посока, детски или двупосочен. Ако изберем двупосочен билет, то съответно системата ще ни даде възможност да направим избор. Дали да изберем датата за връщане в момента или да изберем отворен билет, съответно да можем на по-късен етап, когато решим, тогава да укажем датата за връщане. В случай ще избера дата на връщане. При избор на тази опция трябва съответно да изберем датата, на която желаем да извършим връщането. След като изберем датата, щракваме на бутончето Търси и системата ни визуализира наличните курсове за съответната дата. Избираме желания курс и отново можем, системата ни дава възможност да изберем мястото или местата, на които желаем да бъде извършено връщането. След като ги изберем, трябва да щракнем на бутончето Купи, за да бъдем пренасочени към сайта на платежната система Борика, където трябва да въведем данните от нашата кредитна дебитна карта. Съответно, тук трябва да изберем информацията за типа на нашата карта, да въведем номера на картата, до кога е тя валидна и съответно CVV кода. Това са последните три цифри, които се намират на задния край на картата и се намират най-вдясно. След като въведем тази информация, трябва да щракнем на бутона плащане. Ако имаме достатъчна наличност по картата и банката приеме нашата карта, съответно ние веднага ще получим потвърждение на нашия имейл с прикачен PDF документ, в който се намира нашият онлайн билет. Съответно този билет можем да го разпечатаме или можем директно да съобщим, да си носим телефона и да съобщим кодчето от билета на служителя на гишето или на шофьора, за да може той да ни издаде нормалния билет, с който да пътуваме. Ако съответно не получим имейл, то на сайта на Ardator, след като сме логнати в системата, в менюто поръчки, можем да получим информация за всички наши поръчки. Можем да прегледаме информацията за поръчката, съответно можем да си разпечатаме PDF-а или можем да си изпратиме на имейла, за да можем да използваме PDF-а, за да съобщим кода за обработка на служителя на гишето.